Пиеме, пееме. Текст и музика народни, аранжимент Никола Ваклинов. Три девойчина, Владна Меана, една от них по-насмеяна, и три млади прилепчанчи на ня. Пият, пеят и се веселат. Пиеме, пееме, чаши празниме, руйно вино цървено, вино цървено, вино румено, само за нашата любов. Мина точила вино цървено, третя мома битолчанка ми се залюби прилепчанчето, воличната битолчанка. Пракем те аз стани на точи, та да гледам църни очи, да я любам тая мома, со нея ке бегам аз. Три девойчина, Владна Меана, една от них по-насмеяна, и три млади прилепчанчиня пият, пеят и се веселат.